Скъпи вокалисти, това видео е специално за вас. Къде отиде, бе, майка ти да е? Ще започна това видео с една история. Общо преди 2 години започнах да се занимавам малко по-сериозно, нали, с вокали. И под по-сериозно изцяло да се занимавам с вокали. Общо гледах клип на Бой на Бан, където той се опитваше да пее за 30 дни, нали, да се научи изцяло. Аз викам, брат, ти моля аз да го направя. И общо, нали, почнах да се опитвам. И, нали, почнах, нали, да се опитвам с всякакви начини, нали, и звучах отвратително. Нали, с времето, с много опити, имаше някакъв прогрес, нали, някакъв лек. След това почнах и да крещя, нали, малко по-правилно. И общо пеенето го оставих наистина на заден фон. И 2 години по-късно, според вас какво се случва? Ларингит и не трябва да пея. Така че, скъпи колеги вокалисти, моля ви изгледайте видеото, защото тук, нали, съм подготвил, мисля, че са 6 неща, които може да направите, за да звучите малко по-добре и за да нямате проблеми с гласа. Номер 1. Неправилна техника. Аз тук не говоря за неправилна техника, свързана с пеенето или с кръщението. Аз говоря за изцяло неправилна техника. Първо, преди изобщо да започнете да кръщите и да пеете, моля ви, научете се да дишате. Какво означава това? Дишането, нали, по принцип, като пееш и като говориш, има колена разлика наистина. Когато пееш, нали, когато дишаш, че дишаш през белите стурбове. Ако не бъркам. Ако бъркам, надявам се по биология да не ме гледа никой. В принцип дишаш през белите стурбове, а когато пееш, трябва да стиснеш, дишаш и през диафрагмата. И общо взето, моля ви, за всички вокалисти, които не знаеха това до сега, например са занимавали с вокали, това е първото нещо, принцип, което трябва да знаете. Научете го! След като вече сте се научили вече да дишате, ще ви помоля едно нещо. Научете се първо да пеете. Моля ви. Защото аз съм виждал доста вокалисти, които, нали, крещят уникално. Наистина крещят много брутално, ама пеенето е много добро, брат. Направо искам да си избия ушите в някой казан. Като се научите, нали, да пеете, някои от нещата, нали, с кръщението идват много по-лесно. Това е, нали, като със старото, ако се научиш да свириш на китара, първо басът общо ще ти е малко по-лесен, нали, за свиране. По принцип това е на теория. Но да, моля ви, научете се първо да пеете и след това се научете да крещите. Като се научавате да крещите, моля ви, или гледате някакви видеа, или, например, отидете на някакъв вокален педагог. В България има такива даже и за метал, така че нямате никакви оправдания за. Ако, нали, не можете, нали, сами, отидете при някой специалист. Моля. Номер 2. Спрете да къпвате микрофона, моля ви. Значи това движение. Мой си го заврете, Как мои да сме толкова си идиоти, вокалистите, че, нали, да решаваме, че да държим микрофона като някакъв огромен, сочен нещо, нали, което първо изглежда много по-добре и звучи много по-добре. Трябва да ви кажа истината за това. Изгледате олигофренски и звучите отвратително. Моля ви, почнете да държите микрофона така. Не е, нали, върху главата на микрофона. Дръжте го така, защото звучите много по-добре. В принцип, вие на сцената сте с такива микрофони, с динамични микрофони. И те са наистина доста сенситив. Когато, например, духнеш, веднага мембраната вътре почва да трепти и да издава звук. Така че да, моля ви, нали, се научете да държите микрофона като хората. Ако трябва така, ако трябва така, но не е никога така или така. Ама, брат, аз стои го правя, защото там, където, нали, свирим, звучи отвратително. Окей, разбирам ви. Тогава имате някакъв пас. Ако, например, SoundGuide не струва и, например, мястото е ужасно, нали, трябва някакси, нали, нещо да направиш, за да те чуят хората. Но ако случайно наистина SoundGuide става, например, сте в някое място, където акустиката е прекрасна, моля ви, не го правете. Ама, брат, аз съм виждал любимият си вокалист да го прави и той звучи много добре. Ти знаеш ли по принцип колко работа прави SoundGuide, за да може вокалистът ти да звучи уникално, лайв? Не знаеш, нали? Нека да приемем, че вашата теория, нали, за това с къпването на микрофона е вярна. Тогава как за Бога, по принцип хората, които викат, пеят и свират на китара, звучат много по-добре от вас, като, например, ръмжат. Някой моля да ми обясни това, ако още не ми вярвате, обзето може да погледнете някой лайв с Cannibal Corpse, нали, Corpse Grinder, как държи микрофона и може да замълчите. Номер 3. Преди шоу, загрявайте. Знам. Аз нямам време, аз тук съм заед, то тук ми останат 5 минути, чека, аз трябва сега да излизам, нали, аз съм тапанар. Няма значение наистина, човек, защото
Дори малко warm-up, дори малко, например, някакви скали, нали. Е малко по-добре от просто да излезеш на сцена е така, нали, сцено ще гръмнеш сцената с твоят уникален глас, който никога през живота си не е загравал. Моля ви спет да се правите, нали, на рок звезди и малко тренирайте гласа си, ако може. Знам, на някой, например, им трябва малко повече време, нали, да warm-upнат. Нали, например, на Кори Тейлор му трябват някъде към 5 минути, той е разказал в едно видео. Но на някой, например, им трябват повече от 30 минути, 40 минути. Няма значение. Колкото ви трябва, толкова по-добре. Ако случайно, например, самият warm-up и, нали, самото заграване, което правите с гласа ви, работи и, нали, след това се чуете много по-добре, продължете го. Няма значение колко минути е. Ама си намерете време и за това. Нали, защото преди гиг, по принцип, не е много времето. Така че, например, час преди, например, да излезете на сцена, почнете, нали, да правите самите упражнения. Това ще бъде много по-добре и ще звучите много по-добре. Така че, моля ви, почнете на някаква форма. Пълза. Също един трик. Ако наистина вече нямате време, например, трябва да се изкъпите също, отидете, нали, в банята и почнете да пеете там. Освен че акустиката е прекрасна, пък и самата пара, нали, самите пари, нали, в банята, ако случайно, нали, се къпите с гореща вода, правят така, че самите ви мускули в гърлото, нали, vocal corda, нали, в гърлото, да се отпуснат. Между другото го потърсете, това е абсолютно вярно. Номер 4. Диета. Тук вече наистина ще ядосам някой. Ако пушите, пиете, взимате всякакви наркотици, не излезете на сцена. Не искам да ви слушам. Освен аз, мисля, че никой не иска да ви слуша. Когато, нали, пиете, особено, нали, като пиете наистина, и мисля, че и като пушите, но предимно при пиенето, няма значение, нали, какво е, гърлото ви изсъква. И това наистина много предсаква, много ви предсаква, нали, когато трябва да крещите. Сега знам какво ще кажете. Но, брат, аз трябва, нали, да изпия едно малко, защото съм притеснен, когато излизам на гиг, който без това ще гледат само моите приятели. Има разлика между едно малко и 6 нови бири, които искаш да вземеш от магазина точно до гига. Ние не сме там да се ригавим, ние сме там, нали, да бъдем ентертейнинг, ние сме там, нали, да покажем, нали, емоция. Ние да се напием и да бъдем пълни задници, като някои хора. Ами по твоята логика, аз като бях притеснен на първия си гиг, как за Бога не изпих цялата бирена фабрика, бе, човек? То е много нормално, бе, то е много близко до акъла. Освен че, например, като спреш да пиеш и да пушиш и да изсимаш всякакви вещества, ще се чувстваш малко по-добре. По принцип, няма да се прецакваш и гърлото. Ама не, ние сме идиоти. Също, нали, нещо друго, освен, нали, за пиенето и за павкането. Моля ви, не пиете или, например, не ящете нищо млечно. В принцип, млечните продукти наистина имат това действие, когато, например, ядете нещо или пиете нещо млечно, да се появява една гадна слюнка, нали, доста навътре в гърлото, която, освен, нали, да го гаргалиш, нали, с вода и с сол, няма как да го премахнеш тази слюнка. Така че, имайте, нали, смисъл, ящете, например, някаква по-нормална храна, ящете, нали, по-лайт преди гиг и не ящете някакви бокуци наистина преди гиг. Номер 5. Помогни на хората в баната. Да си представим, че вие сте, нали, вие вече пътувате към вашия гиг. Той е, например, вие сте, например, в Добрич и трябва да пътувате до Варна, защото, нали, там ви е гига. Какво носи, нали, всеки? С китариста какво носи, нали? Китара, перце, кабел, амп, педали. Басиста носи, нали, басът си, нали, в смисъл перце, ако ще, например, свири с перце, ако не, няма проблем. Бас, кабел, амп и, нали, мечтите му да не го базикат неговите бандмейтове, че е басист. Барабаниста пък какво носи? Барабаниста, например, багажника му е пълен с барабаните си. Чинери ли ще бъдат, снери ли ще бъдат, нали, всякакви неща. А ти, човека, който претендира, че е рок звезда, какво носиш? Това с кабелче и в повече случаи някакъв амп. И, например, ако имате, нали, да кажем, in-ears, нали, всеки носи, но ти носиш микрофонче, кабел и амп. Всички се качате, нали, нали, на сцената, китаристът, нали, почва, нали, да прави някакви неща, барабанистът сам се опитва, нали, да сложи, а ти просто седиш и гледаш, нали, бандмейтовете си, как обзето се оправят с всичките си тези неща, като техен баща, който е разочарован, че все още не са намерили работа. Сега ще ви кажа нещо, нали, много внимателно, не знам, тези вокалисти. Нали, ще го кажа много внимателно. Помогни, бе! Помогни, мама му стара, според тебе. Те сами ли трябва да се оправят, бе, мама му стара? Ти имаш едно микрофонче, един кабел и, например, един амп. Ти имаш 3 неща. Това е. Те имат 55 неща. Моля ви, помогнете, нали, на вашите бандмейтове. Не сте рок звезди, приемете го. Вие сте някаква банда от някакво малко граче, което
някакъв клуб или, например, някакъв фестивал е решил да благоволи, да ви покани и ти се държиш като някаква бати рок звездата и няма да помогнеш на бандмейтовете. Помогни на барабаниста, човек, помогни на китариста, помогни на басиста, помогни на всеки, нали, който е от бандата. Няма значение, нали, например, да е, нали, нормална банда, нали, там китара, бас и барабани. Може, например, да имате и човек с синтезатор или всякакви, нали, неща. Но ма помогни ме, мамо стара, ти не си центъра на вниманието. Приемете го това. Колкото и, нали, по принцип сте, но вие не сте най-големият център на вниманието. Цялата банда е на сцената, не е само ти. И номер 6, бъди интересен. По принцип, от перспективата на публиката ти си, нали, най-отгоре. Нали, смисъл, зависи каква е сцената, нали, по принцип, ако е, нали, някакво, да кажем някакъв театър, ти си най-отгоре. Да, в театрите понякога се правят, или в младежки домове. Ти си най-отгоре, нали, с всичките... До това е, нали, пини си за цялата банда. Ти си най-отгоре, човек. Ти седиш, нали, взел си микрофона, тък му ще забиете и ти седиш тъй. Мръдни, бе! Абе, човек, ти разбираш ли колко е скучно да гледам как някакъв олигофрен просто седи на сцената, пее, нали, безумните си лирики, пее, например, отвратително, бандата му, нали, се опитва някакси да скълпи някои неща, ама те някои, нали, някои от тях също не стават и седят като пънове, човек, тъй. Абе, мръдни ме, мамо стара, мръдни, разходи се около сцената, нали, нещо, почни си, нали, малко мърдай тази глава, бе, мамо, да почни, например, да енгейджваш с хората, нали, питай ги как сте, какво правите, нали, как е, нали, настроението, почни, нали, някакси, абе, бъди ако трябва, нали, клон, бъди ако искаш, например, някакъв герой, ама бъди интересен, затова са хората, например, в повечето случаи, ако не са платили, нали, отишли са безплатно, благоволили са от техното време, да видят тебе, олигофрен, който седи на, нали, най-отгоре на сцената и нищо не прави човек и сами се забати горчената звезда. Еми, пич, не си. Ти си някакъв олигофрен от малко граче, както разказах, който не знае първо лириките си, не знае как да крещи, не знае как, нали, да диша и общо взето седи, тъй, нали, взел си микрофона, нали, така седи и просто прави мърдай, бе, човек, бе. Скачай, ако трябва, нали, бъди някакси интересен, ако трябва, бъди наистина, както каза, клон, бъди. Но бъди интересен, затова хората са дошли. Освен за музиката ви, за вашият stage presence. Абе, хора, бъдете, нали, някакви интересни, бе, човек. Ако някой от твоята банда, например, е по-добър в това, моля ви, служете го това, нали, на вокалите, защото явно той е по-добър от този олигофрен, който сте сложили по принцип на вокалите. Това е обзето от видеото. Мисля, нали, както казах. Това са просто 6 неща, които, например, аз мисля, че хората, нали, трябва да направят. Нека да бъдем, нали, вокалистите, които искаме. Нека, нали, да бъдем звездите, нали, които искаме, нали. Звездите, които искаме, нали. Голяма звезда са ти изобщо, нали. Сега сме били някакви дървета, нали, които седят така. И да бъдем най-после, нали, рок звездите и вокалистите, които сме искали. Мамо, дай